Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите, без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори.
Тези аплодисменти са за детския фолклорен ансамбъл Искрица при читалище Витоша. Здравейте, скъпи зрители на чаршията! И днес на 25 май сме тук, пред малкият екран. Вчера всички в цяла България на 24 май си припомнихме делото на светите Кирил и Методий. Припомнихме си, че българският дух трябва и може да бъде жив. Всеки път, всяка събота и неделя, ви го показваме тук на чаршията. Днес наши гости ще бъдат ръководителят на този прекрасен детски ансамбъл Нестор Несторов и хореографката Евгения Гордиенко. Здравейте, добре дошли! Честит празник, макар заповядайте. Ма само, знаеш кой е то човек? Аз не знам кой е. Как не знаеш, бе? Не знаеш, не знам. Хореограф. Колега, хореограф. Ма то всички вече са хореографи. Ти знаеш къде работи прави. Откъде погледнеш, ще излиза по някой хореограф? Това е хореографа на София 6 и на Витоша. И беше хореограф, беше дизайнер. Към читалище Витоша. Ти не си ли хореограф? Не, не съм и дизайнер също. Той човек, знаеш какво е фестивали прави тук. Къде? И София. Тука, не съм видял ни един фестивал в София. Фестивалите стават по извън София. И много ходи и по чужбина с децата, с големите. Да. Големи, ма сега май, е големия, ма. Сега международен май е останал фестивал. Да. Сигурно е дошъл някой грък от някъде. Това е, защото е много е пътувал по света. Ма държи, бе, човека, виж, на кола възраст, държи здраво. Ама няма шест. Ама това си е направо за завиждане. Виж колко завиждане постоянство от този човек. Ама колко е годишен? Абе, колко е годишен? Ти му гледай духа. Виж, се с млади хора се занимава и толкова години... На нас енергия трябва... Защото, нали, те са пенсионират хората на едни години. Е! Той и бай Сандо има енергия за кафето. Имам. Имам, а той... Затвореца пенсия няма. Има. Няма. Сега закона е... А виж децата как го слушат. Нищо, че е възрастен. А, не бе. Е, нали ги учи как няма да го слушат. Дисциплината трябва да е на ниво. Ма виж ки... Вижте тия деца, кой да ищеш го слушат. Не. Тук с един динко не може да се оправиш. Децата трябва първо да ги спечелиш, да им спечелиш доверието и тогава ще те слушат. Иначе ще си правят какво си искат. Децата хубаво играят. Браво. Това е традицията. Се продължава. Добри са. Как се усмихват? Старат тинейджери ще 4-5 години ще ги забравят, че други танци ще почнат. Те могат да се почват, ама сега... В студентски град. Не е така, от малки като се захванат, традицията си... Особено момичето на хорото ще го играем докрай. Момичето са като хукнат подир футболистите и свърши. Той футбол няма вече в България, така че не се притесняй. Футбол не, ама футболисти има. Целите татуирани и цяла нощ по кръчмите... Те са играли народни танци, така че няма проблем. Те са едни футболисти. Това съм съгласен, ама са водят. Те ако може да играят народни танци, ще могат да играят и футбол. Абе, докато е така, има такива хореографи като Нестор да постоянно да палят децата. Много хубаво танцуват твоите деца. Поздравления, благодарим, че дойдохте на чаршията. Каква е формулата да учиш толкова дълго време, толкова дълги години децата да танцуват? Ти си един от първите, които създаваш, може би първият, който създава детска танцова школа. Първи създадох в София и България, преподавах на български танци в основно училище, 79-та година, защото нашето читалище се намира в двора на основно училище. И ние си имаме там също една чаршия така в целия двор. Имаме си една междинна порта, която е комшулък, се казва. Ние тук сме без порти, ходим си на гости. И преподавателя, който е с жени, тя е от няколко години, тя е преподавател в училището, в пето основно училище Иван Вазов. Така че децата от малки ги запалваме с искрата, затова е Искрица. Много хубаво име сте измислили, аз си точно това си мислех. Тези деца сутринта, като ги видях идвайки, те бяха толкова щастливи, весели, че правят това. И аз ги видях и казвам, нали, ще се радвам да идвате и друг път при нас, освен че днес сте тук при нас. И те казаха, да, винаги ще ви гостуваме, защото тези деца наистина носят един невероятен заряд, 21 век. Децата така да обичат да танцуват фолклора, със сигурност има нещо, което имате като формула, която им давате.
Как? Преди всичко обичаш към децата, любов. Тя се връща обратно. Така че аз още като започнах след института, в първия випуск музикални хореографски кадри в София завърших и по разпределение тук останах в София. Създадох ансамбъл и бях почнал точно с деца 7-8 клас, в началото 17. След това училището тогава беше 1500 деца, близо 1200 ги запалих просто за няколко месеца. И тогава, ако си спомните, сутрин имаше физзарядка и децата закъсняваха, някой се прозява, друг. И казвам на директорката, дай да промениме малко нещо. Сутрин, аз почнах 1 март 1976, вместо вкусната физзарядка, да пуснем, викам, на Бай Дико Илиев хорото. И трябва да ви кажа, че наистина тичаха за физзарядка сутрин. Това е невероятна инициатива. И двора, 1200 деца танцуваха от двора сутрин. По-добра физзарядка от това няма. Аз даже си мисля, че сега в някои училища това може да се предложи да се прави. То вече няма такава задължителна физзарядка. Не, но ние се опитваме да направим сега в голямото ми участие. Тук сме почнали от един месец насам. В голямото ми участие да пускаме народна музика и сутрин танцорите, които са от по-малките, да захващат, да заиграват. Вместо да тичат и да се бутат, те е така да си поиграят малко народни танци. Това е невероятна инициатива. Ето, драги зрители, директори на училища, ако ни гледате, направете това, което господин Несторов е направил, защото сега се сещам, че няма по-добро, занимателно нещо в междучасието, което и полезно нещо, което да се случи за децата, а в същото време и мозъците им, които са натоварени от учебния материал, да си починат. Ще правя кампания за кмет и ще се съгласявам. Обаче след като спечелам, да умислите. Край. Несторов да му мисли. На другия ден въпочвам още. А, да видим. Вдигането на заплатите? Не, всички сте уволнени. А, да видим дали ще изберем. Хеле, ти, Тинко, още в същия ден си уволнен. Ти няма го пуснеш и до урната, а? Да гласува. Той ще гласува за тебе. Той не има личен карт. Той беше къв е подлец. Той ще гласува за... Той му прибрал документите, не мога да... Това подлец. Той нарочно ще пусне невалидна бюлетина. Това е... Ама ето отивам. Дурната. Това е... Айде. Това да не ти е оставка да... С подкупите го. Ето, ето. Нали съм тука, бе? Кой ми пишеш бележки, бе, идиот? Писма се пишат някакъв като за на 100 км, бе. Дойде да посети, бе. Обед на почивка да го посетиш. Опозме, не може! Чакай, още не си кмет, какво не може? Козия се разбори. Пари няма, нали? Ама кафенето е мое. Не може. Значи, виж как си кореспондира, да си бележки. Непрекъснато има някакви прошения. Ама тук това не е бюро жалби, бе. Чакай, бе, като влезеш тук от тази врата, кой ще остави на кафенето? Аз не влизам, той идва да пие кафе, аз там не ходя. Той нали е под наем тук при него? Мен ми стана само едно ясно, че Бай Сандо вече се вживява, стане ли кмет, край. Да, тогава ще видите. Ще затвори читалища, ни деца ще остава, ни хореографи, нищо. И кметството ще го направи хотелска част към кафето. Точно така. И обещавам, няма да разора нито една улица. Точно. Ще ходите спокойно. Няма да ходите по окопи, като в Първата световна война. Минахме към окупационни битки. Ти пошла с агитацията. Дай Боже, ти се да агитираш вече. Гласувайте с номер 0. Днеска не може. На политически теми днеска не. За размисъл. Всичко разрешавам. И на алкохолни теми. Нищо да агитирам, бе. А значи, те хората не знаят какво е, та един ден ще мълчат, защо да не си влияят ли? Ми то те си казали всичко. Кое е това? Това ден сега няма да каем нищо. Такава тъпотия е това. Прав е, прав. Ще мълчим цел ден. Ама те ти е за пиенето, че не ти върви оборота. Разрешавам пиене, ядене и коментари. Точка, тихо. А, Тинко, налей сега. Разрешавам. И разрешавам до късно. Направил съм една в читалището една карта, цяла една стена с всички костюми за България. И самите деца, като дойдат на репетиции или пък от време на време идват по други поводи, класа да си чества нещо, някакъв повод,
и залепват се за картата и казват, и виж, при баба ми какви костюми има. Тоест това, което те учат в училището, някак се сухо, ако додават и видят тая карта, и затова казвам, ако има просвещение, читалищата, добаващо просвещение, такава карта трябва да има всяко едно училище, всяко едно читалище. Дай Боже, амин. Аз усещам, че има едно такова възраждане на тая традиция. Някои читалища започват да работят и с европейски пари, и започват да правят изключително. Ето, оне ден бяхме в Петърч и празнувахме 100 години читалище в Петърч. Лично това за мен беше много голяма изненада. Село до София и имаше школа, която в момента функционира, танцува, има театрални постановки. Тоест има едно такова възраждане на тази... То не е художествена самодейност, макар че и така би могла да се нарече. Вие ходите на много конкурси и фестивали. Прочетох, че почти навсякъде печелите първите места. С нашия ансамбъл, самия ръководител Мосин. С Искрица. Не Искрица, София 6 големи, най-големите. А и с Искрица ходиме и винаги, примерно сега на втори юни ще бъдем и Искрица, и София 6, ще бъдат при Данчо Николов в Първомай за Оросеви и Търволиси кина. Да, разбрах, че там сте спечелили и, там, и костюми, пъти, които да, са ви подарили и танцувате но с тях. Свикваме ги конкурсното начало, защото друга тръпка е. Много се плашат от колегите с конкурсите. Но има хубави конкурси в света. Те са малко на брой. Излизате извън България. Да. И сега юли месец, преди нашия фестивал, който го правим между 15 и 20 юли, Международния фолклорен фестивал Витоша, който за 23-та година ще бъде в центъра на София, ще бъдем на конкурс в Босна и Херцеговина, а пък септември ще бъдем в Бразилия с големия ансамбъл. И сме си дали така една наша задача за година и половина до нашата годишнина да спечелим за година и половина шесте, т.е. да повторим шесте титли, които ги имаме, да ги повторим втори път. Да. Пожелавам ви го, сигурна съм, че ще има успех. Да ти предложа кафе или вода, вино. Кафе. Имам си домашна помощничка, не знам на вашата чершия дали има такава, но и вие си имате. Имаме си едно кафене в читалището. Примерно в нашето училище е завършил Любо Левчев, пето училище, Максим Бехар, все личности, които... Да, той е и ние и каним често с децата, среща с децата, които... И тогава Захаринче едно кафенце на нашия гост. Ако купувате продуктите с марката Българе, подкрепете българските производители, българските търговци и най-вече българското изкуство и култура. Висококачествени продукти в подкрепа на България. Баничара, айде на баничките, топли меки парат, айде! Най-добрите банички, банички, айде не остана! Тут баник има ли, бе? Няма, свърши! Има ли някой да не знае майсторството на Никай? Да се тревожите за дома и автомобила или да се радвате на спокойствие и сигурност. 22 години ОЗК за страховане. Достъпната сигурност. Доказано с времето. Всичко хубаво си има копче. Зора. Пусни удоволствието в живота си. Домко. Интериорни вдъхновения. Направете вашия уникален избор в магазините на Домко в цялата страна, както и на нашия електронен магазин domko.com. Танцувате салса. Викат ви на участие. Искате да изглеждате супер. Имате мултитример Брауни епилатор Силк Епил. С SensoSmart технологията на епилатора всяка част на тялото ви е готова за прожекторите, а с приставките на мултитримера всичко си е на мястото. Справяте се супер. Някои неща е по
по-добре да ги имаш. Водоустойчив мултитример Браун с 10 функции, новият епилатор Браун Силк Епил с електрическа четка за лице. Сенсосмарт технология и множество приставки. Сега на супер цени и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Прави живота по-хубав. Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори. Утре са изборите! Забране алкохола! Купете си вестник! Утре са изборите! Забране алкохола! Купете си вестник! Е по-сладко. Да, аз не мога да разбера. Забранено е пушенето във всички заведения. Да си видел никъде да не се пуши? Забранено е да се кара бързо. Да си видел никой да кара бавно? Всичко е забранено и... Съправи. Мама е болна, казва българския народ. Гледай сега, то забранено и глупости да се пишат, ама моля си запълват пространството тук с такива забрани, бе. Това е... Само забрани, брат. Да. Ма това как не е държавен вестник, бе. Какво това? Те не разбраха ли, че не може тази работа да стане. Като се забрани алкохола за един ден, какво ще стане? Ще пием тайно. Не, ще си купим от предишния ден промениш? От магазина. От предишния ден, с нощи още ги видях, тичат цени мрежи. Как ще ги спреш? Ти даже увеличаваш оборот. Ма като че ли ще се промениш нещо, мнението ли, какво ще направиш? Да, тихо, да не ви да кажеш нещо. За някой? Да не кажеш нещо, тихо. Да. И социолозите завала, и те не могат кажат нищо. Ми тек, това им работата, бе. Да пият. Да не би ли казвали този ден да не повлияят? Кво ще ми повлияе, бе? На българина моли някой повлияе тази дървена глава, бе. Кво ти е решил, това прави. А много ясно. Той като си решил, че няма кажеш, мога сега да разлееш. Айде, разливай. Какво да разлея? Тинко уволнен. Ще пием, бе, ще ме интересува. Но той е уволнен. Тук нема, тук аз съм изборната комисия. Пак там значи май. Значен си, уволнен си. Те харесвам. Те утре ще кажат, ще спите с женици само в сряда и петък. Защото другото е забранено. На времето. И да им донесеш от оная мешаната. Стига, бе, стига и ви, чунки, разбирате нещо от ракия. Оня ден бех изплакнал бурито и я харесах. Масандо, да не влее неко проверяваш сега. Нищо не разбирате, да не ти се прави. Спреме да идваме тук на кафенето. Разбирали се едно време хората, сега нищо не разбирате. Имаме си и вестник тук на нашата чаршия. Сега малко се нацакваме. Не знам вие на вашата дали имате. И новината е все пак, че утре имаме избори. Алкохол няма да се пие. Ти ще отидеш ли да гласуваш? Винаги гласувам, винаги ходя да гласувам. Лошо, че в последно време няма за кого. Защото които се качат горе, забравят, че... Че са били долу. Че са били долу. А трябва да им кажем, че като паднат отгоре, много боли. Да. Ами трябва да им го напомнем. Трябва да им го напомнем. И аз се надявам, че младите хора не с революция, просто трябва да, вече да се върнат. Примерно Швейцария как е създадена? Знаете ли? Отишли са хората, са отишли навън, изучили си се и след това сами си се върнали в Швейцария, си се направили тая малка. Ние също трябва да се направим в България, да се върнат младите хора. Почнаха да се връщат вече. Аз смятам, че много хора биха искали да се върнат и ще се върнат, ако условията са по-добри. Но това, което каза, е, че хората трябва да гласуват. Дори... Ако за тях няма избор, както ти казваш, поне да изберат по-малкото зло. Но трябва да отидат и да си дадат гласа. Кафе с кафе. Кой ще дойде проверява? Всички са кукнали по изборите да пазят по училищата. Те мислят, че като седи вътре и гледа от всяка партия, никой не може да ги излъжат с бюлетините. Казано е. Не е важно кой гласува и кой следи. Важно е кой брои. Казано е. Още Сталин го е казал.
Взема да броя твоите бюлетини, да виж какво те чака. Какво чака да чака? Ще ги отвея като ред кръж и отвея. Като вакцинкова кофа на пенас. Аз половината, като ги приберу отдолу, какво ще отвея? Какво ще тебе там ти? Първо още като та видят ти, ще отидат двама от нас, ще кажат, я ладе тук, вие от Иран ли сте или от Ирак? То си ми е написано. И докато едно друго ще приберат. Аз няма да ида да гласувам. Много хубаво. Немам лична карта. Е, кой ще пусна? Аз за кмет. Те не са интересни за него. Мерака ми е кмет да стана. Това ми е мерака. Е, там да вземе табелата горе. Да, е, там да влезе вътре. Ще развалите домослук. Един път влезе ли нема, излеза. А тук кой ще седи? Аз. Кой? Е, тук кой ще седи? Динко. Ето, живях да го чуя, бе. Честито, Динко. Благодаря. Ще имаме фейс контрол на вратата. Трябва да си прилично облечен и прилично обръснат. Иначе няма да пускаме. Това беше... В твоята градина беха тия камъни. А също няма да пускаме... Не идвам с пиштовете, аз вече. Няма да пускаме и с каскети. Сваляй го тогава. Аз ще го сваля още за изборите, ще тора бомбе. Ако ние стоим безучастни и се оплакваме и си казваме, ето, това е така, нищо не можем да променим. Ами от нас зависи да го променим. Значи система ни е така, че трябва да гласуваме, трябва да избираме. Въпросът е, че ние трябва да променим нещата, т.е. Да. Всичкото това да се измете от парламента и да дойдат нови, млади хора, обучени, за да можем да променят света. Да, те вече наистина ходят и пътуват. Надяваме се, че това ще се случи. Защото България загива с... Нямаме хора. След 20 години няма да има българи. На мен ще е да е по-оптимистично. Не, ние ще го запазим за това, защото с това, което започна от 10 години насам, 10-12 години, това възраждане на клубовете по хора, няма в София са вече над 100 клуба. Шефа идва. Да си тръгва като идва. А да е скочени. Днеска ми аресва шефа. А, е. Знаеш, децата как го гледат горките. Какво ли си викат тия дядца? Ще го викна аз на моята кампания, той ще танцува. Какво ли си викат децата? Виж го това чичко как подскача. Да знаеш, няма... Значи, сигурно ти е... Днеска отчела. Белата ти е кърпа връзана. Това друго парче ли е? Не като ония ден. Деца, уж... Оцели го днеска, оцели се. Виж като е широко и кръшно, как ти хареса. Има някои редко са попадения сега. Няма какво се крив душата, редко са. Рядко, ама талантливо. Виж, децата, са младите. Децата беха оплашени. Малко децата се постъписаха, да. Чука, шефа, идай. Той сякаш за последно тук тия дни. До Коледа, той до Коледа се прекратява. Наближава. Наближава състезателна дейност на Пекър. Да. Ще му правим бенефис. Само ще поставя танци. На кой? На себе. Той тогава ще ви извади буталата през аспуха. Като не танцуваш, има голема енергия да ги поставяш, ще възкъс. Ще мога да мисли по-отрезво. Ще възкъс. Вземи да стане депутат, той тях да и да скъса. То няма за депутати, сега избори ме. Как да ти обясна? Сега има само за кметове.
Депутати да сте още две години. Ай, нека се кандидатира и този кмет. Нали европейски депутати, бе? За кмет на Брюксел, кой ще стане? Три депутати, това са обикновени мушенци. За кмета на Брюксел. Ти си обикновени разбойници. Мене тази шапка, че... Значи, да, ти гласуваш за европейски разбойници. Няма да гласувам. Колега, макар че аз много малко част имам. Добре дошъл тук. Да. Видя ли какъв доброжански танц тук из Дунка? А, децата как гледат? Малко да им покажем как стават работите. В зала ми, да, ще дойда. Ако ме издържи така... Има ли си зала и чаршия са си имали? Знаеш какво читали ще направи този човек? Ами разбрах, че... Този човек е национален герой. Те трябва да му дигнат паметник, обаче хората не знаят. Аз когато бяхме останали без зала, ходихме, той вика, ела ще приоте тук да играеш в това, в нашето читалище. И аз тогава ходих, видях за какво става въпрос. Те е уникален човек. Еме на зала в Витоша, нали? Да. Той една вечер кмета беше. Ама кмета помага. Да, той идва, гостува тук този в наш. Този кмет, значи, аз се казвам, сменил съм много кметове. Защото ние сме си долу в ниското и си най-обичаме така да си работим. Мето и се сменят, пък ви си оставаме. Да, ние си оставаме. И 9 кмета вече се сменил в нашия район. Но този е един от най-добрите до сега. Да, той имал 3 мандата и аз го питах какъв. Да. Значи има надежда, има читави хора. И сега даже помогна кмета на София Фандъкова, ни даде малко пари за укрепване. Така браво. Че сега точно завършихме проекта, който и залата от 200 квадрата стана наистина една от превъзходна зала. Тук на нашата чершия идват хора, които просто са пример за това как в България има личности, които могат да успяват. Ето един човек стои до нас. Има такива, дето все нямали деца, все децата не ставали за нищо, все нямали пари, никой не им обръщал внимание, нямат за... Ето тук стои един човек, дето намира деца, намира пари, прави зали. Така че всеки, който иска, да, и всеки, който иска, сменила 9 кмета, обаче успява да го прави. Действително с ансамбъл София 6 е един ансамбъл, който изключително много... Мене ме впечатля, да като самодеен нали, състав. Ами ще ни гостуват, да. Защо да ни гостуват? Сега първо малките, защото нали, 24 май сега, нека искат малко така децата да... Искахме да такова настроение, да. София 6 са организатори на този фестивал, така че юли месец началото, след като се върнем... Кажи за фестивала. Да се похвалите. Да се похвалим. Дай кажи за фестивала, който правите в София. Искам хората да знаят, защото в столицата има много малко фестивали. Ако отидеш в един челопеч, например, то всяка седмица има фестивал. А пък в София и то е вашия. Как си, мадам? Благодаря, добре. Много се радвам, че се отби да му видиш. И аз също се радвам. Хареса ли ти дюкенчета ми? Много ми харесва. Може ли да си взема малко кашкавал? Разбира се. Аз понеже много обичам кашкавал. Много не е хубав. Чудесен е. Вземай си, не се притеснявай, хапай си. Ето, тук имам други продукти. Мога да сипя нещо да... Сега ще неща. Се въздържа от пиенето, само ще си похапна. Ти правиш ли си зимнина? Права си. Браво. Може да ми кажеш някаква рецепта. Страхотна твоя, царска туршия, да право. Да пробвам, ето и аз имам царска туршия, ама така от време на време не е лошо да сменям рецептите. С удоволствие. Да мед слагаш ли в царската туршия? Да. Винаги мед, се слага мед. И там още разни други тайни съставки. Много не си казвам рецепти. Това и ние така си поскриваме рецепта. Е, само за мен една рецепта. Може. Те са дори страхотни. Много са добри, нали? Разбира се. Верно са много добри. Направо изкъртиха плочките тук. Калдарама. Колко деца имате в детския ансамбъл? Около стотина. Оха! Имаме няколко групи. Имаме една група подготвителна, след това тези, които гледахте, и едни по-големички, които са някъде от 5-6 клас до към 11. И след това отиваме вече в София 6, където вече е най-доброто. Браво. Как ги мотивирате? Сегашните деца много не им се занимава с фолклор. Да, верно е, но... С тези вече видеоигри, с тези интернети... Все по-трудно и по-трудно става това да е тайната залата. Да запалиш искрицата от децата. Ние затова се казваме искрица. Верно, много трудно. Аз преди нямаше много забавления и танците бяха едно от най-добрите забавления на времето.
Но сега вече има игри, има телефони, какви ли неща и много трудно е вече тези деца да се занимават с фолклор. А пък, но запалиш няма... ли ги са вечно твои? Вярно е. Да. А пък вече а децата няма ли ги, ще изчезнат и ансамблите, защото няма да има кадри. То е... Ние сме скачени съдове. Но за сега, за щастие, имаме много дечица, които с удоволствие танцуват и с душичката си танцуват. Това е най-важното. Искрицата е запалена от тях. Добро. Да обичат фолклора, да треперят, когато чуят българска музика, да обичат да танцуват български хора. Задължително играеме хора, освен танците, нали, когато да. Трябва да се представят. Трябва да, да знаете хората. За обща култура. Преди ги учихме в училище. Беше задължително. За обща култура. Кои се занимават с танци, кои не се занимават с танци. Не ги учат. Разкажи за този фестивал повече. Нали, какво се случва? Хората да знаят, тези, които не знаят. И кога да дойдат, кога да дойдат да гледат. Нали, да може да се... Идеята ми дойде 96-та година. Така в разговор с настоятелството, което е в читалището, какво направим за да станем така малко по-известни, да поканим и други хора и ни дойде идеята да поканим всички фирми с име и се оказа, че в България има над 180 фирми такива. И те сигурно повече са около София, около Витоша. Цяла България. А, и на други България. Места. Но това е друга тема за спонсорите. Просто законодателство трябва да се промени. Да, тук е много важно. Значи, тук това е много важно, това. Защото не всеки иска или всеки, ако се, обади, ако се обадат кметовете, тогава. Да. Иначе е трудно да намира човек спонсори. Но това е друга знаем, тема. Ние в ансамбъл Българи го знаем прекрасно. И оттам дойде идеята и почти всяка година значи няма държава вече, която да не сме поканили от всички континенти. И тая година от 10 държави ще имаме. Като почнеш и от Япония от един край и стигнеш до Аржентина и до Бразилия, от Палма де Майорка, Казахстан, просто ансамбли все качествени и ние в последно време даже много държавни ансамбли пристигат на нашия фестивал. Разноските те ли си ги поемат? Те, значи всички фестивали в света са така. Пътните си ги плащат организацията, която значи някои им плащат държавата или организацията, зависи много от държавата. Ние като си ходим, ние си поеме храната и спането. Жалкото, че в София нямаме хотел, в който да ги настане. Все още. А в София, в културния календар, са много малко средствата. Едно 60 000 лева са дали за този фестивал, което е нищо. И ще ви направя само една равносметка. Белград фестивал се прави за 400 000 евро, което да. Белград дава. В Истанбул, Буйкчик Мъже, което е един от най-големите фестивали, там е 1 милион евро за фестивал. Да. Ние сме с 60 000. Което се стремиме да направим всичко това. Целият ансамбъл е безплатно. Работи по отношение на цяла година почти. Тази година сме с нова визия. На Батенберг ще бъде от 15 до 20 юли. Всяка вечер от 7 часа до 10 на сцената на Батенберг. Ще има всяка вечер конкурс на час с много интересни неща, като изяви на... Ако имаме възможност, ще дойдем. Ако купувате продуктите с марката Българе, подкрепете българските производители, българските търговци и най-вече българското изкуство и култура. Висококачествени продукти в подкрепа на България. Баничара, айде на баничките, топли меки парат, айде! Най-добрите банички! Банички, айде не остана! Няма, свърши! Има ли някой да не знае майсторството на Никай? Да се тревожите за дома и автомобила? Или да се радвате на спокойствие и сигурност? 22 години ОЗК за страховане. Достъпната сигурност. Доказано с времето.
всичко хубаво си има копче. Зора. Пусни удоволствието в живота си. Домко. Интериорни вдъхновения. Направете вашия уникален избор в магазините на Домко в цялата страна, както и на нашия електронен магазин domko.com. Танцувате салса? Викат ви на участие, искате да изглеждате супер. Имате мултитример Брауни епилатор Силк Епил. С SensoSmart технологията на епилатора всяка част на тялото ви е готова за прожекторите, а с приставките на мултитримера всичко си е на мястото. Справяте се супер! Някои неща е по-добре да ги имаш. Водоустойчив мултитример Браун с 10 функции и новият епилатор Браун Силк Епил с електрическа четка за лице. SensoSmart технология и множество приставки. Сега на супер цени и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Прави живота по-хубав. Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори. Кога не сме те подкрепили? Да. Когато трябва веднага. Значи колегите, той е един от хората, които са за... това колегите да си помагат. Той винаги помага на колегите, когато трябва, защото има такива, които само са водят хореография на книга и не ги търси за нищо, камо ли пък за услуга. Докато при него не е така. Той е за единството на гилдията. Той е един от старите дуе. А знаеш как танцува? Няма как. Ох, да не. Майко, мила. Ми много бих искала да видя. Да. Е, сега с децата така. Сега ще ви кажа как дойде тая идея за танцуването. Ти си от Пазарджишкия край. Пазарджишкия край. Бехме в Ирак, точно преди войната, и Садам Хюсеин правеше един много голям фестивал с 40 ансамбли от цял свят. И в Вавилон, която вече е няма, защото бомбите разрушиха, да. В Вавилон се прави всяка вечер курс и за 10 дена фестивал войски имаше едно 15 минути само игра. Почнахме ние с тракийския танц. Така бях направил програмата, около 15 минути програма. Почнахме с тракийския танц, бе никаква реакция от страна на публиката. Започнахме с Доброжанско, защото да покажем всички етнографски области. Всеки си говори, над 7000 души е Вавилон като сцена. Викам, тие построили са докарани, що са направени, как са направени, как са ги докарали тук. Защо не реагират? Що не реагират? И завършиме с Шопски, имаме един мой танц на Мегдана. И накрая се включих в финала. 7 пъти ни върнах. Изригнах. Ма ти цивилен. Аз цивилен по средата. Ти цивилен. Цивилен. Те са с носи и ти. Ти излизаш костюма. Накрая за последните там 35-6 такта. И изригнаха и след това ни връщаха доста на това е било невероятно. И оттам ми идва такава... Винаги, когато има някакво честване или нещо, което... Ти мислиш ли, че танца лекува? Да. Защото ние тук с Христо сме водили такива разговори и че
Много малко танцори заболяват от рак. Само да и то още никой не е защитил май такава дисертация. Някой трябва да реши изследване. Да. Трябва да се направи изследване. То няма да е по-малко от 20 години това изследване, според мен. Защото трябва да се вземат възрастови групи, да танцуват. Пък с задна дата не може ли да се вземат тези? Не знам дали може, но то трябва за при научните изследвания, ние сега така можем да си го приказваме. Обаче да се направи научно изследване в Санкт Петербург е най-близкото, където може да се направи така добър, нали? Другото е в Холандия. Нали да се направи такова? Преди не знам колко години бяха направи едно изследване в Филип Кутев. Да. И то по повод на колко години, нали, тогава ги пенсионираха с указ. Да. Определена възраст. Да. Определена възраст. И бяха направили едно изследване. Медицински екипи стояха близо една седмица там. И още на екзерсиса, още на първия час. А всички са с... Датчици, всичко. И по едно време главният лекар каза, спрете. Спрете за това, защото тези са почне още танцуват, да. Още правят за екзерсис. Да. Викат, тия хора ще получат удар. Ще умрат сега. Според апаратите, които ги измерват. Да. Така че българските танци е едно много голямо натоварване. Някъде ходили сте скоро на фестивали, на награди? Последното, най-близкото, където ходихме, беше в Тунис. Оха, и там имахме страхотен успех, защото ние и пяхме, и танцувахме, и накрая завършихме с една тунизийска песен и целият салон се разплака. Включително и всичките наши българи. Те не са очаквали български ансамбъл да пее тунизийска песен. Да, но след като изпяхме българска песен, разбира се, изпяхме и тунизийска, и всички бяха и от посолството, и от съседните градове, от посолствата, и трябва да ви кажа, че всички плакаха и бяха много, много, много. Хареса ли им на децата? Та така екзотична страна. Екзотична страна и много им хареса. Направихме час и половина самостоятелен концерт, само ние. Оха, браво. Да. Браво. А те как приеха нашия фулклор? Ами като че ли в началото някак си така бяха, не знаеха какво да очакват. Да, как да реагират. Но след първия танц, пък ние започнахме с едни мартенички, защото бяхме март месец там. И поднесохме на всички по една мартеничка. Те бяха много така очаровани. И вече като започна концерта и виждаш как все повече и повече започват да гледат и да се прехласват пред това, което виждат. И накрая вече всички бяха на крака и плачеха. Браво. Това са хубави. Така трябва винаги да се представят нашите ансамбли по света. Аз сега като бях попълничек, нали, аз смъкнах близо 30 кила и като изляна на сцената и като дункам доброжанския ръчник и ма чакат постоянно да умра и да падна нещо. Обаче мен е нищо. Те пиша най-хубаво тогава. Вървят, въобще, къде ще умирам, какви... Такия, аз съм с две изкуствени стави, но и сега се танцувам. Да. Сърцето много здраво на танцорите. Нали, има изключения. Има изключения, нали? Ти си танцувал цял живот. Много ми е странно сега. Да, кое е наложило смяната на ставите? Това сега в момента много ми изненада. Не, просто читалището сам си го построих. Тоест пренатоварване на... Значи, мярката, драги зрители. Мярката. Е много важно. Но това, което сме направили, разбира се, танцорите много са им помогнали, родителите има са им помогнали, но направих една огромна сграда, която е... Слушай, кой е колега? Това е читалище. То не е читалището, и дед държавата ти изсипва едни пари, дава ти една сграда, дава ти пари да я поддържаш, тая сграда пуска. Той не е читалище, това е социалистическо читалище. Читалището едно време е било, събират се хората, общината отделя една стая, те вземат, измазват я, ремонтират я, оправят я, всеки носи по 5-6 книги, богати ти развързват кисиите, дават, пише, има книга. Еди, кой си дали за читалището толкова? Седи, дали то всичко. То се има, то се описва. Хората трябва да го на то. Това е читалището. Не да смучиш пари от държавата. 100 милиона лева. Знаеш колко читалища има в София? Не знам, знам сумата. 100 милиона на година. Туф. Аз ти казвам, че с 10 колко милиона... Колко са в София, аз не чух? 168 читалища в София. И те последните години станаха много закона по-голяво. А кажи колко знаеш от тях? Аз сме твърди, че сме 10, се броиме на пръсти, които работим. Абсолютно. И събота, и неделя, и сутрин от 8, вечерта до 10, до 11, читалището е нон-стоп отворено. А има читалища, в 5 часа заключват. Направих още, Фандъкова беше... заместник кмет по културата, още тогава и дадох предложението, че, защото ние сме на субсидирана численост. И всички централни читалища, които са в центъра, Аура, Петър Берон, Светлина, те са с по 20-25 бройки. И да. Това няма промяна.
и казах, дай да направим друга промяна. Съде по една-две бройки, които са задължителните, примерно секретар, касиер и чистачка, оттам нататък всеки да доказва с работа и да, на него да се дадат. Това е хубава идея, майто 20 години не може да се промени. Чубано скоро му поставих същия въпрос. Аз съм със 7 бройки. Ама тото и нещо не мисля, че не е от тях. Това нещо не е според мен за статута на читалището и закон трябва да се промени. То като статута на държавните и на частните ансамбли. Водо, тебе на личната карта така с брадали си. Снимката. Ела да провериш. Ма черно-бело е. Така, е, 12 души са минали през границата с неговия паспорт. От Интерпол, които... Само ги гледат да са сини оки, всичко върви, то нищо не вижда. И никой не ма и барнал. Нищо не вижда. И минават, ама никой не ма и барнал. Те са културни. Ама сега ще съдят, че взимаш под масата по 200 евро да ги прекарваш. Аз кои ти ги докарам тия 12-те от кафенето да видиш тогава с колко тача. Оборот. Оборот ли е? Да, тогава ще видиш като извадя отвътре револвера. Ще извадиш ти, гледай да извадиш качествена ракия, защото с парцуца не знам. Ти вече взей патоки да я наливаш. Бе, бе, е отсреща от другата страна, това що не пиете там, бе? Защото там няма атмосфера. А, не. Атмосфера ли атмосфера няма? А и менюто май е с три цифри. А? То тук няма менюто. Пиете там, ама тук има книга. Тук аз па не съм виждал меню с три цифри. Ами, три цифри е когато е 119 лева едно ядене, а не 70. И не 10. А 111 не може. Три цифри, но е над 100. А тук е 99 и 90. Да. И там като пиеш и плащаш, плачеш. А при бай сам до по-късно плачеш. На края на месеца плачеш. Не съм видял никой да плачеш. И съдереш като плачеш. Той трябва още си го съди неговия... Той сам си има версии. Той Тинко го мързи да забърши да скапи. Няма да го изтрия, докато не си плати. Ма какво ще плата на себе си, аз му идиотички? Айде за здравето на Бае Самдо. Айде. И за бъдеще му успех на изборите. Аз днеска не пия, че казаха, че не може. Аз само водичка. Аз съм разрешил. Една водичка. Няма да кусам, ама няма да гласувам. Ама ти защо учиш чужди езици? Аз се разбираш там навънка като... Това е от обща култура. Аз имам обща култура и знам. От тук думичка, от там думичка. На немски знам, знаеш колко думи? Картофен, салатен, доматен. Всичко това е на немски. Овгалош трасен. Ракиен, да. Ракиен, парцуцен. И други. И други. И тъна. Други. Ние имаме едно разпределение, март месец. Само че тези същите бройки ги пуснат по районите, както си от 90-та година, и ние сядаме да си ги разпределяме в районите. Не, първо трябва да се, казах и на Чубанов, трябва да се направи един обществен съвет в Столична община, да се скараме всички 168 читалища, да си направим един ред, по който да на каква дейност, колко точки. Кой какво прави? И кой какво прави? Да дойде видеоден, както се казва. Защото много често се води спор, нали, от тая гледна точка на това, че изкуството и културата не били обективни неща, те били субективни, обаче въобще не е така. Има много обективни фактори. Изиграни концерти, проведени турнета, продадени билети. Много неща, нали, много неща, които ти много можеш неща, да ти бъдат абсолютно обективни. И можеш да ги сметнеш, защото това вече е като един вид състезание. А вие сигурно водите статистика на танцорите, които са минали? Да. Колко по имаш ли? Над 3000 души са вече минали. Представяш ли през, са 3000 през, души? През тая зала. И примерно, пак един пример ви давам. Ако сложите едни деца, които не влизат в никакви социални контакти, само са на телефоните, и сложите едни деца, които са минали през тези дейности, не само фолклор, а всички, защото имам при мен и модерен балет, и класически балет, и карате, те са, тези групи са коренно, защото нашите деца общуват. Аз нали ги видях тук, те са като войничета, тия деца, просто ти само ти не можеш въобще да... Не мо... И аз му казвам, отиди там и то гледа ръководителката. Въобще мене няма... Как не си? Да, не, къде? И чакат нареждания, заповед. Я две деца да дойдат. Не тръгват, кои две? Так, ти и ти. Окей, так тръгваме. Нали, просто това е ред, това е дисциплината. Та е дисциплина, която ние създаваме, която ги учиш на някакъв... Що аз ги карам много често и да правят оборка в двора, което ние не големи. Не влиза в... Събота и неделя някой път ги викам да съдат цветя. Така че ги учим и на такива неща. Примерно, аз съм вече отдавна трябваше да бъда в пенсия, но нещо не ме освобождава. Никаква пенсия, никакъв случай. Но съм казал, последното, което ще направя е
етъра, малки етър. 10, сега правим проектите. Ние сме на Боянската река и в двора на училището. И там ще направя 10 къщички за народни занаяти, за да могат децата от основното училище да влизат и да се учат и да им даваш свидетелство за чирак, за калфа, за майстор. Вижкав човек има тук. На колко години не се уморява, да, предава щафетата на синя, сина работи, обаче и той продължава да... Вижкави хора, какви българи има в това. Дай да отидем да ги видим тия деца, могат ли да танцуват или не могат да отидем да ги... Айде. Защото до сега говорихме пак за тях. Как я виж, по-настроение ни донесоха. Събирай си, народе! Вашето съобщение, народе! Съобщава се на мало и голямо, че от 5 до 15 юли ще се проведе 14-ти международен младежки фестивал на изкуствата. Музите! Фестивала включва всички изкуства, организира се от Сдружение Музите и партньор е Община Созопол под патронажа на вице-президента на България. Тази година основна държава гост ще бъде Куба. Очаква се да има около 2000 участници от 18 държави. Край на съобщението! Ви са тия кубинки, бе? Кафеварки. Е, такива. Черни си, доглезените ги знаем ние. Обущара за обувки, той. Те като не са сега пури. От Куба, пури. Да скочат в разнащите като тигрите. Мале, те там тая южна кръв ще ги разкъсат. Като долат тук разголени с лепи радец. Чакайте, бе, хора, чакайте. Тук се говори за музи, за всички видове изкуства. Вие чухте за кубинките и айде, край. За Куба и за Куба. Ще това е изкуство. Ще има и други. Абе, аз съм бил на фестивале, не ми разправите. Ей, 2000 участника, знаеш колко? Знаеш колко ходили ни по фестивал? 2000 участника, това е свирепа сеч. Знаеш каква е? Значи, всичките са кубинци. А, бил съм на такива, бе. Те се правят за тая работа, ти мани кой ми говориш. Един ще припее малко, друг ще каже 200 хотрия, останалото е мълчание, разбираш? Бошлав работа. Бил съм аз, бил. И се ги правят по морето, не където, но и. Да има отдавени, нали? И да се запълнаш, кое е хубаво. Това завика Ишмедеме, безплатна такова софра, Кьор софра, Ишмедеме. Кьор софричка, има ли? Ще има. И 18 групи. Понеже бай Сандо не мога включат в някоя комисия, той иска да заместник мен да отиде. Временно настанен. Тия общини, това е богата работа там. Ама виж и вице-президента ще е патрон там. И тя вице-президента виждал ли си я? Аз не знам коя да. И аз знам коя. Знам, че е жена само. Тя е една голема 2 метра. Е, толкова е главата ми. По-голема от тебе. Више. А? Више. От тебе ли е по-голема? Голема социалистка е една едра. А те колко изкуства ще... Чунки върши всички изкуства. Ами, театър, кино сигурно, изобразително изкуство, танци, музика. Колко са изкуства? Ето за то музи са вика там. Музи. Не медузи, бай Сандо. Музи. И планктони. И чехълчета. И лекотели, и амеби. Абе, може и някой октопод да дойде, знаеш ли? Той октопод е хубав на скара да се направи. Един фестивал имаше чита в Созопол, Аполония, съсипаха го. И ние сме играли там, аз съм самбала сме играли на Аполония. Аз съм бил от тия, дето го създадоха фестивал. И що го отървахте тогава? Значи ти си от Кюпа. Но обществени начала бъдаме. Обществени начала беше фестивал. Лапундрил си ти в една, в един файтон, Иско Финчи свираше на цигулка и с това без една снимка. Сега го направиха часен, взеха го двама, една жена, един мъж. И ви изгониха? Никой не е изгонил, канят на, обаче да играем без пари. Изкуството бе, трябва да се жертва. Ти си взел твоето, виж какъв корем си направил от Аполонията. Ако купувате продуктите с марката Българе, подкрепете българските производители, българските търговци, и най-вече българското изкуство и култура. Висококачествени продукти в подкрепа на България. Баничара, айде на баничките! Топли меки парат, айде! Най-добрите банички! Банички, айде не остана! Тут банич има ли, бе? Няма, свърши! Има ли някой да не знае майсторството на Никай? Да се тревожите за дома и автомобила? Или да се радвате на спокойствие и сигурност. 22 години ОЗК за страховане. Достъпната сигурност. Доказано с времето.
всичко хубаво си има копче. Зора. Пусни удоволствието в живота си. Домко. Интериорни вдъхновения. Направете вашия уникален избор в магазините на Домко в цялата страна, както и на нашия електронен магазин domko.com. Младо семейство сте, жега, изнервени сте, започвате спор. Пицата с ананас е супер, пицата с ананас е глупост! Скарвате се яко, айде към вкъщи. Имате инверторен климатик Haier, с него у вас е хладничко, а и функции за самопочистване си има. Какъв беше този спор изобщо? Абе, обич и хармония да има. Някои неща е по-добре да ги имаш. Енергоспестяващ инверторен климатик Haier с функции за самопочистване с 5 години гаранция и безплатен стандартен монтаж. Сега на супер цена и ни изплащане без оскъпяване. Технополис. Прави живота по-хубав. Има едно място в България, където сякаш времето е спряло. Място, където ще преживееш нещо, което може да се сравни само с машина на времето. Това преживяване ще е толкова силно, че ще взриви сетивата ти по начин, който никога няма да забравиш и ще те промени завинаги. Фестивалът на фолклорната носия Джеравна. Скок назад във времето. 16, 17, 18 август 2019 година. България танцува. Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори.
благодарим за северняшкия танц на детски танцов фолклорен ансамбъл Искрица. Пожелаваме им да поддържат тази жива българска искра. И днес на чаршията сме поканили едни гости, които ще огласят чаршията по един много различен начин. Това са хора, които поддържат традицията. Иновативни са и разчупват клишетата за представата ни на духов оркестър. За мен е удоволствие да ви представя ръководителят на Vivo Montana. Това е Пламен Крумов. Здравей, добре дошъл при нас на чаршията. Сега ти е Vivo Montana, откъде са? От Монтана, Монтана къде? Не е сигурно, че ако са казват, така са оттам. Так, да не са оттам са. Мото от Пазарджик. Има една от тия дублажите по телевизиите, каза режисьор на дублажа Гергана Илиева Нуша. Гергана Тануша. Та тия що да не са? Защото журналистките не могат вече забранено да им казват Суша. Нали знаеш що? Ама това по свирените им личи, бе, че свират... Не съм ги чул как свират, обаче този големия свири сигурно на най-голямата тръба. Казва се туба, туба. Туба е къде слагаме бензин. Да, да, ти поне за ракия, ти туба. Това е инструмент. Инструмент туба. Може. Това голямо надуване на този инструмент. Ама виж па какъв е снажен мома, какви дробове има. Та туба, ако я развиеш, сигурно ще е 10 метра... Е, той като тук не е изправя. Ама той в тази туба може се тура ракия. Да, и зелето му като грузинците, грузинците не слагат в едни рогове и пият. Да, и зе е претакава. Сигурно става, не съм го питал, ама... Ма после като дойде, той ще се завърти ли тук? Ако мине, аз имам два въпроса към него, ще му ги задам. Не питай, не мога да знаем. Той иска към него. Вие да знаете. Ми да, по неговата тема. Нали сега му разпънахте тубата на човека? Нищо не знаете ви, аз ще го питам него. Свират много момчета от Монтана са. Ние заедно бяхме с тях в Германия. Нашето свиране направиха 10 дена. Бе, те половината са студенти, ква Монтана, бе. Половината са тука по София, учат студенти, бе. Ква Монтана. Това е временно. Чакай сега, това е друга работа, че са тука да се учат студенти. Там, където е корена, там е работа. Пламен, не може ли да се каже, че вие сте визитката на Северозападна България? Някой казва, че получавате златен медал за заслуги, герои ви наричат. Имате ли това усещане, че вие правите нещо значимо за този регион? Ими да, имаме, защото духовите музики в нашия край, в Северозападна България, винаги са били част от бита. Те там се превърнали като народна музика за нашия край. И когато започнах с тези момчета да работят, доста бяха така вече възрастни хора, свираха по тях. Почти си отиваха духовите музики, пък сега вече и ние и след нас много други по нашия пример възобновихме традицията и мисля, че допринасаме за получава това. Получава ви се. Това Северозападна България, бе. Те са емблемата на България направо. Е, чак България, не. Не, те са визитка, да, за този регион. Наистина, като постижение, които имате в музиката, специално в духовата музика, вие нямате аналог. Факт. Това аз е... не знам, да. Да, така. Просто така и това да мотивираш толкова млади хора, както ти сам... като ученичка си спомням, едва ми ни караха в училище да свирим химна Върви народи възродени и там други неща, които за нас бяха много непосилни и не беше така най-любимото нещо за едно дете. А в момента ти в състава си имаш много млади хора. Как ги мотивира? Изобщо какво ги мотивира тях? Те бяха много малки, когато дойдоха при мен. Едни бяха пети клас, другите бяха осми клас и те просто отрасаха с мен. Пък аз много обичам това, което прави духовата музика. И те като са покрай мен и те заобичаха всичко и вече го правят с доста така голямо желание и любов. Знам, ние няколко пъти така се засичаме на участие и вие като се появите с вашия брас бенд и настроението скача веднага с в пъти от това, което ние до този момент сме постигнали. Невероятно настроени в нас. Те са така акустични инструменти и самия саунд носи така един дух. Затова и преди много години по войните са ползвали духовата музика за мотивация на... Няма нужда от микрофони. Да, няма. Озвучаване. Едно време всеки
всяка армия имала духови оркестри, едни се бият, духовата музика си свири, за да ги нахъсва да бъдат още по-добри. Да. И може би магията в това нещо е точно в самата акустика, в самия саунд на оркестър, който е цяло акустичен, по същото време са медни инструменти, е много мощно, много здраво звученето. Мен ми е любим инструмент тромпета. Много свира да знаеш. Познавам няколко големи майстори на тромпета. Кой? Луис Армстронг, Дюк Елингтън. А Сачмо познаваш ли го, Сачмо? Сачмо е същия, Борис. Чичко Борис или Луис Армстронг. Така, значи там е измислен джаза. Значи там е измислено всичко. Блуса е измислен. А тия не свират джаз, бе. Тия свират машински песни. Не, няма значение, ама пак на тромпет с три клапия. Ушки въпроски и квизлуци, бе. Много са добри момчета. Ще ги чуеш, те не могат да не изкарат едно парче, тук съм покажа. Не, като изкарат, ще го чуем. А що единия лъскав, пак другия не лъскав? Еми не го знал. Забравя сутринта са различна материя. Един от преди 100 години, да, други от преди 10. Патината на времето. Момчето се... Кат мене, значи, виж, аз съм с времето. Ти ще патинирам, точно така. Патинирам съм. Ваксата ще ги лъсне там, ще шкурка. Ще туриме вакса. Днеска ще лъска тромпети. Тромпети днеска нема обуща. Тромпети днеска ще лъска. Шкурка 9 номер е вземал. Голема така, едра. Едра шкурка, едра, да буташ лаката. Ще ги чуете после на атмосфират момчетата. А ти си ги чуя, да. Абе, Роска, ти ще моля да се вържеш нещо с твоята дрънкалка. Абе, може и да стане кемене с духов оркестър и това може да стане. Как върви. Те сега всякакви комбинации правят, тъй че тук. Да. Като... Аз си имам на времето такъв случай. Бех объркал сватбите. Дори графа е певец. Ма тия много, много вирол тия дига. Ти ще заглухнеш. Важно е да си артист, нали така? Важно да си играл. Дори да не ставаш. Артистична дейност. Не, бе. Готини са много. Само да минат тук. Защо изнеси това да блъсна? Тико мога се включи с тамо на чинел. Няма да забравя никога, като бяхме във Франция, в оне зимния комплекс, курорт. По време на откриването на Европредседателството, да. Тото ще да е било, значи миналата година. Преди две години преди, беше. Не миналата, по-миналата, да. Началото на януари беше. Да, и се спомням, че беше свързана. Беше на 3 януари или 4, да, спомням, да. Се след нова година вена. И излизат сега френската страна, ще представят Франция, някакъв оркестър там, мяу, мяу, мяу. И аз стоя и знам, че после сте вие и след това трябва да играем и ние, ансамбъл Българе. И си викам, майко мила. Дано да има по-голяма пауза между този френски оркестър. Защото като излязат нашите, просто ще ги издухат. А и те бяха доста тако... хора, те си бяха 40-50 човека. Да. И наистина имаше 2-3 минути, обаче въобще не им помогна това нещо, защото тия нашите като излязаха и само като започнаха да свирят. И аз се почувствах зле заради домакините французи, защото тия просто ги отвяха. Оние си едно въобще не бяха свирили до този момент. И после няма забрави кмета, излезе, тия още са на сцената. Те не са слези, излезе кмета, вика, искам тези хора да дойдат на турне във Франция. И той е емоционален такъв, да. Превъзбуден. Аз уреждам турнето, той не беше чула такова нещо. Помниш ли какъв фурор стана да, там? Да, така беше. Какъв невероятен такъв. Добре, всички оркестри ли действат така? Може преди всички духови. Духови. Еми... Или просто ви имате специална магия във вас? Ми при нас поне е така. Другите духови оркестри, повечето се старят и те хората. Тя ми вика, Бенджито си вика, любов. Любов, ти виж какви виртуозни музиканти са тия. Как свирят, какво правите, какви чуди. Всъщност, аз за първи път като ви чух, беше на морето. Аз оттам се запознах с вас. Един имаше фестивал. Вие ми скрихте топката. Аз просто много рядко ставам аз от масата да отида да почна да търся някакъв ръководител, да му стисна ръката и да каже, човек, дай ми контакт, искам да те познавам. Ето тогава той се случи. Как постигате тая виртуозност? Ти остави любов. Че любов, това беше доста отдавна, когато се запознахме. Те тогава точно, това беше един от първите фестивали, на който отидихме. Бразобразие във Варна, да. То беше преди доста години. Ето там се познавам. Добре, обаче вие свирите невероятна музика, правите нещо, което е различно. Как? Кажи механизъм, кажи тайната. Издай тайната, другите оркестър не го могат. И тайната ми кажи кое. Не е любов само, любов и аз обичам да свиря на нещо. И професионализъм, те полагат много грижи, той самият нека е той да каже, потомък нека да на такова семейство. Аз как да ти отговоря? И
Твоя ансамбъл е много различен от другите. Аз мога ти кажа тайна. Кажи ми, може би ще ми помогнеш и аз да знам каква е моята. И искам като отида там, направо да отида на техния пазар и да видя какво има. Ама аз нали ще отида с много пари, няма да отида е така да си взимам нещо. Хората си мислят, че ще ходи, ще си взимам така. Нали си събирам и си спестявам. Ще отида, ще си купа, ама други гривни. Вече не искам тия гривни, защото виж сега това, даже вече е ръждясал. Еми, иначе не е златно, що ме ръждясал. Еми да, разбира се, че не е, колко си за ухав. Аз само така за пред хората да видят, че имам злато. За парлама. Ето тук, нали, съм си сложила пендарките, златните и всичко. Ама само като отида там и като видя, нали, ако има... Добър ден, господине! Добър ден. Ние малко взимаме. Заповядай, слагай тук крака. Слагай. Аз съм малко асистентка на него днес. И много съм мръсни, бе. Да знаеш, че имаш тяло на хореограф. Как пък го познах? Веднага го познах. Това Христо Димитров, нали знаеш, дето се разкарва тук? Аз като видя такива мъжи, веднага разбирам, че това са хорографи. А моето не е, така ли? Виж, хорограф от хоро. Не. Хорограф. Господине, кажи, че хорограф от хоро. Да. Хорограф е. Хоро, нали? Значи аз не, с такова тело не може да съм хорограф. Не, само такива като него могат да са хорографи. Не, да се уядеш. Само той е хорограф и Христо Димитров. Ти си минал покрай хорографите. Господине, има ли нещо, което искаш да разкажеш тук на нас? Скоро ще ходя по чужбината, аз между другото да ти се похвал. Нищо, че не те знам и не те познавам, аз обичам да се хвал. Лошо ли е па човек да се хвали? Ме не е лошо. Я се похвали ти с нещо. Я ти се похвали. Се похваляш много неща. Е, кажи. Малки деца танцуват при нас до големи. Най-големите са най-добрите. Смея да твърда, че в София сме най-добрите. Как ти галетвата? Ти скоро ще ходиш в Бразилия. И под къде разбира? Ти ще си харесаш там някоя португалка. Или те бяха бразилки. Абе, каква е разликата между Португалия и Бразилия? В Португалия има портокали. Бразилци ли има? В Бразилия ще ходиш? Какво ще правиш при тия бразилки, бе? Тия църни жени. Да им покажем. Ти нали знаеш как ходят голи? Знам. Голи, боси и така въобще не знам какво ще става с тебе. Там да не се върнеш някоя бразилка. Ми, може. На човека си има жена. Пречи му на него. С две църни бразилки ще си дойде. Те ни такива се мажат. Одеве и стават черни. Одеве човека си беше дошъл с жената. Не може тук така, нали? Да. Тази където влезла. Много не прикажеш, че тя ще чуе по телевизията и после няма отишла, да ме пусне. Отишла некъде да си купува ама нещо. Ама не е ли ти тая жена, където дойдохте с нея? Тая друга. А тая е втората жена. Ама виж как ги знам нещата, бе. Аз като видя човека, веднага преценявам, че той има първа, втора, трета и друга. И друга. Има си и друга. Аз за това те виждам, че ти при тия бразилки няма да стоиш. Просто те усещам веднага. Тия църни жени ще ти завладеят мозъка на те. И ще има и друга, и друга. Ама наши са по-хубави от те бразилки. Аз съм абсолютно съгласен с теб. Ние ще отиеме с 16 момичета, ти бразилки ще погледнем. Искам една снимка после да ни прати 16 бразилки, 16 българки. Да. И веднага ще открием разликите. Веднага ще открием. Нали? Първото нещо, което е, а в това, което отличава ансамбъл България, е концепцията. Значи ние не излизаме да правим танци да танцуваме. Ние излизаме да ние правим послание. Ние казваме нещо на хората, както писателя казва с романа, както режисьора казва с филма. Ние това го казваме с нашия спектакъл. Ние не излизаме да играем ръченица там. Нали? Или пък чапраз. Ние имаме послание. Това е разликата при ансамбъл България. Второто нещо, което е задължително, трябва да има друга мотивация, друг тип мотивация на тези хора. Нали? В случая частен ансамбъл, по различен начин възнагражденията са направени. Той не стои на заплата. Той получава възнаграждение, когато работи. Колкото повече работи, той получава заплата, но тая заплата не е достатъчна той да съществува. Той трябва да работи, да, докато в един държавен ансамбъл заплатата ти е една и съща. Ти колко? Два концерта, 20 концерта, се съща. Тоест, моите хора са мотивирани да... Ето ти мотивация, нали, което е друга във формата на възнаграждение. При вас каква е тайната? Еми, аз ми беше много трудно да ти отговоря преди това, но сега вече мога. Значи, ние сме частен оркестър. И при нас мотивацията е колкова по-добре се представят, толкова повече ще получават. Не, защото колкото да говорим за изкуство или за каквото е, като няма подплатено с мотивация, трудно стават нещата.
И другото нещо е, че самата ни музика, която се мъчим, освен хората, които са традиционни, винаги ще ги свириме, защото на един празник, като излеземе, не може да не се изсвири Дунавска кора, не може да се изсвири Чичовата или там местните, но наред с тях винаги гледаме поне част от програмата да ни е нашата музика, с която може би правиме по-добро впечатление, защото всеки един друг дух в оркестра ще ги свири тия хора. Да, с тези неща. А в нашата музика, тя е повечето изцяло инструментална все още за момента. В нея има, там сме изразили това, което мислиме, това, което усещаме. Както преди много години предшествениците в класиката, в симфоничната, в инструменталната музика са изразявали това техно преживяване, картини и всичко останало. И аз може би мисля, че в нашата музика, която в момента поднасяме, има точно това нещо. Ние там изразяваме, има моменти на тъга, има моменти на избухване, на радост. Поне ние си я разбираме и изпълняваме с много голямо желание. Ако купувате продуктите с марката Българе, подкрепяте българските производители, българските търговци и най-вече българското изкуство и култура. Висококачествени продукти в подкрепа на България. Баничара, айде на баничките, топли меки парат, айде! Най-добрите банички, банички, айде не остана! Тут баник има ли, бе? Няма, свърши! Има ли някой да не знае майсторството на Никай? Да се тревожите за дома и автомобила или да се радвате на спокойствие и сигурност? 22 години ОЗК за страховане. Достъпната сигурност. Доказано с времето. Всичко хубаво си има копче. Зора. Пусни удоволствието в живота си. Домко. Интериорни вдъхновения. Направете вашия уникален избор в магазините на Домко в цялата страна, както и на нашия електронен магазин domko.com. Танцувате салса. Викат ви на участие. Искате да изглеждате супер. Имате мултитример Брауни епилатор Силк Епил. С SensoSmart технологията на епилатора всяка част на тялото ви е готова за прожекторите, а с приставките на мултитримера всичко си е на мястото. Справяте се супер. Някои неща е по-добре да ги имаш. Водоустойчив мултитример Браун с 10 функции и новият епилатор Браун Силк Епил с електрическа четка за лице. SensoSmart технология и множество приставки. Сега на супер цени и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Прави живота по-хубав. Предаване без предварително написани реплики.
Всички въпроси и диалози са импровизация на водещите, актьорите и гостите, без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори. Ти ли ги правиш тия парчета, новите? Вашите да, авторски? Да, след му ще го питам. Как си определите репертуара? Всички ли участвате в подбора му? Всичките участват в... Всеки дава предложение? Всичките, да. Ние при нас парчета повечето се получават по време на репетиция, когато си говориме, когато хай да си изфириме нещо, този даде идея, друг даде идея, но основно са последните ни парчета са на най-малкия от тромпетчетата Марио Методиев. Той така изцяло е направил аранжиментите и той изцяло, мога да кажа смело, че тези парчета са неговите авторски. Поздравления за Марио. Да. Защото да, наистина просто звучението е друго и то това е изкуството вече. Защото да свириш Елена Моме, да, всички ти. И ние ще я свирим след малко, ще накараме да я свирим. И то като има основната идея, той даде идеята, друг добави за ритъм, за всичко останало и то се получава, нали, всъщност колективната работа е най-добра и най-силна. А вие и жанрово вече се разширявате, включвате малко поп, малко балканска музика, джаз. Какви жанрови имате? Ето, това поне, което аз знам. Значи, изцяло се придържаме към балканското. Но наред с балканското гледаме да сложим малко джаз хармония, да сложим нещо малко по-модерно, да има малко поп, че даже да имаме и едно супер парче, да има вътре малко рап. Просто една смесица. Е, да, това вече... Но изцяло, то е един куплет само, то е едно... Цака-цака-цака-цака. То е за много малко, но просто да по този начин... привличаме повече слушатели, които да им хареса, защото някой, ако слуша, нали, само даден стил музика, тук може всеки да намери и неговото. Нещо за себе си. Да. Да, аз... Да. Че в столични дискотеки също сте участвали. Да, свирахме. И сте предизвиквали фурор. Това много ме изненада, нали? В столичен клуб, нощен. Дълги години това някак си не можех да си го представя. Те бяха много малки момчета, когато работехме с Камелия по фолк-певицата. И с нея така обикаляхме абсолютно всички дискотеки. Правихме една програма най-силните балкански парчета. И сигурно невероятно ви възприемаха. Да, то в дискотека да влети към един и половина, два духова музика. Да, странно предизвикателство. Насякъде, където се появите и го правите този невероятен фурор, за което ви свалям шапка, наистина трябва да имаме повече такива групи в най-различните жанрове. И в джаза, ето в духовата музика. Наистина има и тук там е някоя друга силна, между другото, но има и много закостенели духови музики. Деца стоят от това време. Лумбур, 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 лумбур. Никакво развитие пред тях. Само останали са на старите лаври. Обаче тия бразилки ще те харесат. Добре. Като разберат, че си хореограф. Не, сме стари. Има Марион Кута, ще бъдам сме. Ма ти не знаеш тия хореографки какви са. Извинявай, бразилките какви са. Те много харесват хореографи, да знаеш. И какво ще правите там в Бразилия? Има конкурс. Защото ние ходим по конкурси на шен само. За бикини? Не за бикини, за танци, за народни танци. Ау, извинявай, господи. Верно бе, ти нали хореограф си? Да. То за хореографите, да. И там ще ходите какво да представяте? Да представим българския фолклор. Ще има над 30 чужди колектива. И надявам се, че вземе първо място. Ама аз знам, че вие ще вземете първо място. Тия бразилците, да не мисли, че могат да играят нашите хора? Те там не са само бразилци, там ще има от Мексико. Ама мен думата ми е за бразилците. Да не мислиш, че могат да играят нашите хора бразилците? Те само се кълчат на... Какво беше техния най-голем фестивал? Какъв беше? Дето ходят голи и правят така. Е, той беше, той мина. Той мина сега. Дето са по Рио де Жанейро нещо, да, ходят на едни вагони там и са полуголи с много пера и всичко им се вижда и не ги е срам. Как не ги е срам? Демек, вие сега ще ходите голи, така ли там? Е, голи няма да ходим, ще ходим с български костюми. Нали ходят голи там? Е, ходят да бразилките. Нашите момичета не ходят голи. Нашите момичета са други, бе. Вие сте облечените му. Облечени. Колко дни ще си в Бразилия, господине? 15 дена. Ау! Ти ще дойдеш в Църн. Ще хванеш ден. Ще ти писне там, да знаеш. Няма да ни писне. Да не забравиш да се прибереш. Ще се приберем. Пиеме билети на там и на сам. Знам ли тази тебе? И с какво ще ходите там? Самолет. А той не се е катвал на самолет. Да. Затова е така. Той не знае какво е самолет. С курс.
Не. С каруците не става ли да ходите? Не става. Е, как с каруците ще ходи до Бразилия, бе? Майко, кони каруца до Бразилия. Ай, може като го качи на, като го качи на парахода, така? Като го качи на парахода, що? Кони карут. Да. Кон на параход. Кон на параход не си вижда. Е, наш човек си ти, готин си да знаеш. Така искам да продължаваш да водиш децата по различни страни, да показвате българския фолклор. Даже настоявам да го показваш този български фолклор. Че хората да знаят, че сме тук на този бел свет и че, че ни има. Те всички ни знаят. Ами да знаят, всички са да им припомняме. Като, да им припомняме. Като... Кажат в конкурса, че има български став, се плашат много. Плашат ли се? Плашат се. Е, да не сме страшни, че ще се. Не сме страшни, ма хубаво танцуваме. Хайде, лада, че го изгладим по-добри... кафе сега. Чакай да кажа, човек. Пожелавам ти на Бразилия да ходите. На... Кажи някоя държава, бе. Португалия. А, Португалия. Където... На още... Дай... Япония. Африка. Южна Корея. Африка. Азия. Да. Това не се... Чакай, това държава. Това е континент. Това е континент. Континент ли е това? Ми да. Май на континента... И ти толкова знаеш колко има. Азия, Европа, Азия, Африка. Това са трите държави. Аз ги знам тия. Това са континенти и са седем. Айде, стига си занимавал човека. Кое седем, бе? Континента. Ела, кафе пиеш ли ти, бе? Пиеш. Защото аз гледам и някакъв кафе, като... Бе, и тя толкова да знае. Слушам ви и ви не си вервате какво говорите. И мога като погледна, веднага да ти кажа какво ще ти се случи. Ти освен с тези момчета работиш и с деца, доколкото знам. Да, ми то тези момчета са... Те са били децата. Те бяха деца и все още имаме в гимназията младежки дух в оркестър. Поне още така, сега имам около 30 малки такива нови, Иха, които те първа прохождат. 30. Браво. Да, още един оркестър имам като този на Вил Монтана, той ми е първи, така най-бързо се разраха. Още един подобен има. Като тя... Общината помага ли Монтана? Нещо помага ли ти на тебе? Значи, по мен не ми пречат. Да, да. Когато съм ми поискал с нещо, за концерт или такова, с каквото съм са някакви такива основни спонсорски пари. Защото ви на практика сте емблема на града, да не говорим, че носите името му. В добри отношения сме и с каквото могат и когато могат, по-малко помагат. Смета Живков? Да, но със сигурност никога не са ни попречили за нищо, което сме искали да направим, което е много по-важно. Защото има много хора, които ти дадат, след това имат какви ли не изисквания към теб и почва да ти се бъркат и в програма, и как да го направиш, и що да го направиш. Пък за мен свободата е много по-важна. Абсолютно. А я кажи той Чичовото, най-известното хоро тук, което стана последно време модно. Българско ли е, сръбско ли е, циганско ли е, сръбско-циганско ли е? Каква е твоята версия за това хора? Българско. Аз това нещо съм го чул още от баща ми, от старите музиканти, когато съм бил по-малък и винаги в нашия край се е играл по този начин. Да. На той е ритъма на ключек един вид. Да, защото той звучи да, като ключек. Да, или да. Там, как му казват по нашия край, шаолуна, нали, горе-долу пак този ритъм, влашкия. Влашко ли е? Не е влашко. Чул съм го със сръбски думи, но само, че на широка девятка. Давай, Чичо, давай, бре, Чичо. За малко бакшиш, давай, бе, Чичо. Кети игра, кьочек, бе, Чичо. Това е, нали, което ще съм... Да, широка. Тук в България винаги се е играл по този начин, при нас, особено там в нашия край, това е емблема, не може да не свириш това хоро. Но там хоро. В две четвърти го си. Да, да. Точно при така, вас го свирите както... в две четвърти. Да. А пак си го чувал на сръбски в 9-8. В 9-8. 9-8. Са, да. Откъде е оригинала? Дали е циганска песен стара? Дали е сръбска? Дали е нещо влашко? Не мога да кажа и не вярвам, защото че... Защото няма характеристика на българско хоро, нали? Като ритъм е кючек. Да. Да, кючек, обаче като отиде на широка девятка, вече не е кючек. Но, примерно, преди 10-15 години си играеш само по нашия край, па са доста така популярност. Вече, да. Сега вече има много голям обмен от тези клубове, нали, които са за... Ай, вие със сигурност допринесохте за това. Отдавна не сме се виждали. Как си? Дойде време да се видим. Да. Викам, че чедуриш, ти обикаляш навсякъде с чершията, викам, айде да дойде тук да го черпя едно хубаво вино. Е, накрая ли? Е, накрая. Много се радвам, браво. Бе, страхотни деца, бе. Това са средната концертна група, те са от 3 годишни при нас танцуват. Браво. Докато стигат най-големи. От 3 годишни? От 3 годишни, докато стигат до 6, София 6. Но не са ли много малки от 3 годишни? Ми, ще ти кажа една случка на една майка. Есента.
ние почваме от 15 септември с тях. Да. И тя идва към 20 септември. Да, искам да запиша детето, закъснява ли съм вече. Викам, на колко години е детето? Викам, на 3 и малко. Но викам, вече закъснява, защото трябва като го родиш да го докараш, защото вече е късно. Но все по-малки идват и искат веднага да влезат на сцена, да си иска работа. Добре, защото те вече, сегашните лица така по-бързо се развиват. И може би... Телефони, смартфони. Да, да. 3 години вече, като викаш, може да са се закъснели. Много хубаво. И така и нахъсано играят. Браво на момчет. Тая година ще дойдете ли на Жерано? Ако ни поканите, да, ще дойдем. Разбира се, ето, най-официално ви каня да дойдете. Много ще се радваме. Ама с децата или с големия състав? Абе, ви ти кажа, там по-добре с големия сякаш да дойде, защото там е ядени, пиени, така весели истории, забавления по цели нощи. Много, много не е за деца, да ти кажа. Отдавна чакам Христо да ни поканиш да покажем и нашето изкуство. Аз така не от името на Христо. Добре. Много ще се радвам. Нещо много са похвалите, някакви нови идеи имате ли, някакви нови проекти, нещо, някакви нови идеи, защото преди малко каза, все още сме само акустично, това означава ли, че мислите да направите някаква електроника отдолу, някаква музика така? Не, електроника в никакъв случай няма да вкараме. А какво вкараме евентуално? Сега ни предстои от 11 юни, ще направим едни концерти почти из цяла България с Пленска филхармония. Ага. Балкански концерт. На нашата музика ще има аранжименти от тяхна страна и ще ги свириме. Както и ние ще свириме някои от вечните класически български пиеси Каскоросата, като Ръшница на Пет Постайнов. На кого беше тази идея? На директора на... Пленска на Пленската филхармония. Да, негова идеята. Много хубава идея, защото разчупва, нали, това нещо. Да, и ще имате концерти. Да. Дай да поканим и зрителите на някой концерт, къде ще имате първи концерт. На 11 юни ни е първи концерт в Добрич. В Добрич. 11 юни, Добрич. Отивайте да гледате духова музика Виво Монтана с Пленската филхармония. Уникална симбиоза, сигурно ще е нещо в действителност интересно. Получава ли се, репетирате ли вече? Как е? Те първо ще започнете. Да, ще започнем, защото при тях е сложна програмата. Ще можем да ви поберем тук на чершията, иначе щяхме да ви поканим. Съмнявам се. Те тях трябва да ги озвучават, може би. За ами да, задължително симфоничния оркестър трябва да бъде. Вие без микрофоните, защото аз, окей, вие ще направите симбиозан, как ще го озвучите и нещо. Вие ще ги пометете с тия. Значи сега края на месеца за първи път ще се събирам вече да сглобяваме нещата. Няма ли лесно? Не, аз мисля, че по-скоро на тях получи. Няма да им е лесно. На вас ще ви е по-лесно. Те ще бъдат озвучени, ние не и ще се получи. Нещо такова ще. Все пак в филхармонията винаги има тромпети, тромбони, туба. Те са си част от състава на филхармонията. Така че при едно произведение, в което има бенди духови инструменти, те си звучат. Дария мъни звучат толкова хард, както вие като тръгнете, нали, да ходите там. Хорничката, лекичко, нали? Така. Да, много ми е интересно, като репетират вкъщи твоите инструменталисти. Сигурно създават голям хаос, особено тия, които живеят. Сега си го представих. Вкъщи е трудно да се репетира. Репетираме си повече в залата. В залата, в която си е там нашето студио. Там защото аз като бях студентка, учих тромпет, една нощ надувах цяла вечер, докато научах химна, за да си взема изпита в Музикалната академия в Пловдив. А да, той беше задължителен изпит. Няма да забравя, това беше ужасно. Слушай, ако стига сме говорили за това и как сте се учили да свирите, дай да отидем да ми покажеш как може да свирите, да отидем да намерим момчетата тук по чершията и да тръгнем да направим. Ей, сега ги събираме да на бързо. Да, едно... Айде, ай, лахен да виж нашата чершия. Танцорки имаш ли така? Има. При нас с конкурс се избира, защото ние сме в полите на Витоше. А, ние така. Читалището, така че... Ще вземеш най-хубите танцорки, най-игривите и там да се забавляваме. Добре. Добре, много се радвам. Ще бъдеме, ще бъдеме. Браво. Ще дойдете, ще направите една хубава програма. Ще пинат, ще хапнат колегите и да се видиме. Така трябва да се събираме по такива мероприятия танцорите. Ние да... Вместо да се отдалечаваме, трябва да се събираме. Ние се събираме, има и много фестивали, които се правят, да. И те са много. А ти правиш и ти фестивал? Ами, тая година ще бъде за 23-ти път. Браво! Международен фолклорен фестивал в средата на юли. Кои дати беше? 15-20 юли. Това е Горешлиците в София.
Най-горещия дни на София, да. Най-топлите, няма капка дъжд за 22 години, не е капнала капка дъжд. Дано и тази година да е така. Мината година само го направихме за закриване на признателството, юни месец, в края на юни. Да. Дъжд в центъра на София. То последно време гледах какво става. Дъждове. Значи, ако нещо може да провали един фестивал, трябва само дъжда в същото време. Хубаво е в София, че имаме и закрита сцена долу на Ларгото, така че ние се преместихме там и... А, не го правите вече горе пред тебе? Ние го правим на няколко сцени. Ага. Тази година ще бъде на Батенберг на сцената. Браво. Открита и от Тегуин го правим с конкурс. Супер. С международно жури от 10 души. Браво. Така че самия фестивал е много... Ако сме тук и нямаме пътуване, ще дойда задължително. Ако купувате продуктите с марката Българе, подкрепете българските производители, българските търговци и най-вече българското изкуство и култура. Висококачествени продукти в подкрепа на България. Паничара, айде на баничките, топли меки парат, айде! Най-добрите панички! Панички, айде не остана! Тут ма има ли, бе? Няма, свърши! Има ли някой да не знае майсторството на Никай? Да се тревожите за дома и автомобила? Или да се радвате на спокойствие и сигурност? 22 години ОЗК за страховане. Достъпната сигурност. Доказано с времето. Всичко хубаво си има копче. Зора. Пусни удоволствието в живота си. Домко. Интериорни вдъхновения. Направете вашия уникален избор в магазините на Домко в цялата страна, както и на нашия електронен магазин domko.com. Танцувате салса. Викат ви на участие. Искате да изглеждате супер. Имате мултитример Брауни епилатор Силк Епил. С SensoSmart технологията на епилатора всяка част на тялото ви е готова за прожекторите, а с приставките на мултитримера всичко си е на мястото. Справяте се супер. Някои неща е по-добре да ги имаш. Водоустойчив мултитример Браун с 10 функции и новият епилатор Браун Силк Епил с електрическа четка за лице. SensoSmart технология и множество приставки. Сега на супер цени и на изплащане без оскъпяване. Технополис. Прави живота по-хубав. Има едно място в България, където сякаш времето е спряло. Място, където ще преживееш нещо, което може да се сравни само с машина на времето. Това преживяване ще е толкова силно, че ще взриви сетивата ти по начин, който никога няма да забравиш и ще те промени завинаги. Фестивалът на фолклорната носия Джеравна. Скок назад във времето. 16, 17, 18 август 2019 година. България танцува. Предаване без предварително написани реплики. Всички въпроси и диалози
са импровизация на водещите, актьорите и гостите без помощта на AutoCue, режисьори, сценаристи и редактори. Сега да го сориха наборе, народно ли или модерно? Значи може всичко да се каже. За него това е една смесица. Тя може да се каже, че последно време модерно, така духовите оркестри, особено балканските, те са много интересни и имаше вътре и от различни региони. Да, и различни региони около България и нещо от тук, от там и от джаза и от разни други стилове. Ама втората част си удариха техния си ритъм. Хубавото е, че е много хубаво е направено. Хубаво звучение има. Аз направям, смъкнах шапка на очета. Да, много хубаво си очетата и това е. Важното е да има мярка сега. Нали знаеш, че в една... Ти като разрежеш ракията, ако прекали с водата, ще усетим. Нали, като сложиш някои са това. И тук всичко е... мелодиите са с мярка. Щом взе си мърда корема. Щом на Бай Сандо му хареса. Да, хареса ми. Видя ли тромпетите? Де ти харесат на тях?
Три. Три. Много усилят момчета. Браво, браво. Евала. Е, духовата музика е сериозна работа. Аз бех да ти кажа случай. Бех сбъркал една сватба, имал друга сватба и не познавам. Пазарът ли отивам? Питам там в едно село. Добър ден, добър ден. Днеска съм пазарен да свиря тук. Аз обаче нямам вътре духов оркестър. А тогава давах и нали, сутрин чорбичка, знаеш как е там с алтанаците. И те викам, момчета, днес съм пазарен да свиря с вас тук. Сега те ми така ми гледат интересно. Все едно съм ги полял с врела вода. Обаче в един момент викам, ми сядай сега тук. Нека дойдат нали, там бащата на моето жене. Сега, като дойдат, ще се разбереме. Седат сега, духов оркестър, имаш и два акордиони, аз викам на колеса. Я дай тук малко се настроя, да видим какво ще свирим. Обаче в този момент ми носят чорбичка, подхапнах от тук, от там. И един възрастен човек е момче, който е пазарил тебе. Викам, как кой бе? Как кой? Днеска трябва се. Ама кой? Ама еди кой си? Ама те са на другата сватба, други оркестър. Викам, бягай, вика, тя ще свърши без тебе. Та това ми беше така, първото събиране с духов оркестър. Щеше да е много интересно, Штом, сигурно. Не, значи за първи път сит на сватбата отиди, разбрах. Да, аз тези сралта, да, разбрах. Да. Наяде се на едната сватба, отиде на другата. Отиде сит. Е, Сандо, ти ако спечелиш кметските избори, ще ти ги викне тук заведението да ти свират цела нощ. Кои? Е, тия Виво Монтана. Тогава аз се включа с тях. А. Добре. Да видиш, кимене в духов оркестът. Да. С тази цигулка. Тогава я ждам супичка. Нека за уясала. От предните избори. От предните избори. В буркан, в буркан. Видях, че лекичко ви наболява кръста. И костите сякаш помаличко ви наболяват. Верно ли съм подразбрал или? Да, аз имам две сменени. Стави съм си, стави, но... Помните ли, ние с вас сме на възраст, когато Балкана беше пълен с бахчи от сливи? Да. Помните ли едни жени с мутики, които можеха да работят по цял ден на нивата, без да се умарят, да, и без да ги заболят костите? Да. Знаете ли защо? Защото сухата слива е най-универсалното лекарство срещу болки в ставите, в гърба и срещу деградация на вътрешните стени, хрущалните стени на ставите. И като ви слушах, аз си казах, ами аз имам за този човек цар. Защото бахчиите вече ги няма, но ние съхранихме сливите и започнахме да изпробваме заедно с другите растения плодове. И се оказа, че сливата работи най-добре с кайсията и с смокинята. И направихме храната на бъдещето, която трябва да подмладява хора като вас, и като сте направили един ансамбъл, да можете още един да направите. И сега е така. Така са съобразени активните вещества в тази бъдеща храна, медицинска храна, че ако вземете активното вещество, значи срязвате и изядате сутринта едно такова. Това има кайсия, а заедно с това женшен и сладък корен. Сладкият корен е българския женшен. Сега, една част от това е ето ви сливата. От тук трябва да приемете две части. Сливата е комбинирана тук заедно с женшена и сладкия корен, както винаги, и има мъничко форма. Това е втората част от активните вещества. И третата част от активните вещества е смокинята, която също е обогатена с сладък корен, българския женшен, и с китайския женшен, и с малко мента. Къде ходиш, бе ти? Добре, че ни дойде с една голяма туба, не мога да влезеш тук в дюкяна. Е, мръза ми да я носи малко. Голямо разнасяне да разнасяш. Колко ти жита туба? 13 кг и половина. Сериозно, и бе? Побира 27 литра течност. Бе, както гледам, не мога да я напала. Трябва да ходя до избата. 27 литра? Да. Вино, ракия, се една. Вино, отрепваш. Е, това ви хареса. Вау. Мучетата, къде ги заряза? Те видяха тук две-три хубави моми из чашията. Е, сега е време да се оглеждат. Нека гледай, разхождат се, гледат. Браво. Как сте? Добре сме.
Пътувате, предполагам, доста. Доста. Няма ти спирани. Свириме, веселиме хората, раздаваме се доколкото можеме. Браво, страхотно. А иначе, така като бройка ще се увеличавате ли или си държите си стандарт? Само... Не, така сме си стандарт, 8 човека, да. Поне за сега нямаме други такива намерения да се увеличаваме, пък времето ще покаже. Слушат ли тези бандити? Много ме слушат. Те са си отраснали с мен децата, вече мъже. Мъже? Слушат. Много си изкарахме. Са. Помниш ли като бяхме в Берлин? Там беше страхотно. Много си изкарахме в тази таверна. Аз даже въобще не очаквах, че ще дойдете, като се появихте. Викам, ай, сега ще стане страхотно. Е, как нямаше да дойдете? Браво. Къде обикаляте сега? Къде имате концерти? Някъде по чужбина? Не, по чужбина сега не сме ходили. Повече тук из България си свириме, повече ангажименти имаме тук. Не сме имали покана, за да отидем някъде по чужбина. Да. Сега сме си повече по България, на всякъде по... Има ли сега такива фестивали за духови оркестри? В Монтана на всеки 2 години правим Дико Илиев фестивал, всека четна година. То това е от 20 години, че и повече. Той е много хубав фестивал, но той е за по-професионални оркестри, да. Не е за сватбарска музика. Пък ония ден имаше в Брегово за точно за сватбарски оркестри. Дали не беше това в Брегово? В Брегово, да. На 17-ти беше мина. Да. Идват и сръбски оркестри, съм чул, че идват и такива тръбачи. Всякакви. Е било яка работа. Хубаво. Ако вие редовно използвате това, ще се върнете към живота на онези наши баби, които до 80 години не слизаха от краката си, тъй да се рече. Бяха живи, жизнени, крепяха целия род, крепяха и нивите. Да. И сега няма кой да крепи нивите. Сега няма кой да крепи нивите. Да сте жив и здрав. Мерси. Ето това е едно откритие на Билкария, което ще стане като храна за космонавти, защото няма по-добър микс в природата от сухия плод, ядката и билката. Събрани заедно, това е страшната сила на природата, която ние, кой знае защо, разделихме, разпръснахме и не я оставихме в цялост. А бахчиите, тия деца, дето ги учите на толкова неща, върнете ги на Балкана. Нека всяко да посее по една сливка, по една смокинка, по една кайсийка. И ще дойде новото време. Аз трябва да ви кажа, че смокинята за мен е най-доброто дърво. Нито го копаш, нито го пръскаш, само събираш плод. И имам в моя двор в Пазарджик, имам 4 големи смокини. Всяка година събирам, даже ще ви дам и на вас смокиня есента, като събера. И всичко е полезно на нея. От листата се прави цар, от плода се прави цар, ако щете и от корените се прави цар. И зато и колкото пъти отвориш Светото писание, Библията, все ще прочетеш смоковницата. Смоковницата. Така че пожелавам ви следващия фестивал да бъде под егидата на вас, като вече човек с здрави стари. Здраво на дълът. И не ви трябвате микрофони. Чувате се на километри. Зависи къде сме. Някой път и микрофончета трябва. И страхотно. И само твой инструмент ли тежи толкова много? Другите са по-лекички, нали? Е, другите са леки. Тъпана е малко по-тежички. Той е, ама другите са леки. Тромпетите, баритоните, те са по 2 кг, 3. Ама те пъпате много на думи, искат тия тромпети. Гледам чета направо как бузите им като на... Трябва ще ти донеса тубата да надуваш, да видиш... Няма мога да изкарам нищо от нея. Най-много да я ползвам да пренасям вино. Ето за това е да туба, за пренасане, да. Ей, добре, сега от тук къде отивате? Имате ли някъде свирене? Имаме във Видин. Във Видин. Да. Браво. Добре. Има ли млади деца, които така като въгледат и искат да станат музиканти, да ги учите? Имаш ли школа? Да, школа, имам. Те всъщност, тези момчета са от тази школа. Това е един младежки оркестър към математическата гимназия в Монтана. Ага. Оттам са тръгнали. В момента има около 30 деца, които... В момента си имаме там голям оркестър, мажоретки, свират, развиват се. Вчера си говориме с нашата балет майсторка и тя вика, моята дъщеря, вика направо на изненада. Миналата седмица някакъв възрастен учител шел и казал,
искам да събира така деца за да си направя оркестър, духов оркестър. И, а тя момиченци. И се записала и вика на тромпет и, си, и он един са имали концерт, вика за 2-3 месеца направили там една мелодика на тромпет. Направо вика на изненада, вика сериозно, вика да. Да, той при мен има малки момиченца, записват се. Направо се очуди. И доста успешно свирят на другови инструменти. Вика, баща и надува, вика, не можа да изкара един тон. Тя вика си свири мелодиката. Нали знаеш, всичко се прави с мерак.